Здравейте всички, аз съм Байви Марин от 6-ти етаж. Не, базикам за аз съм Dark Necro8 и тук с мен са моите приятели Тостука, Гечо 9, тук Стосто. Кажете здрасти. Здрасти. То се усети. Така, окей. Сега, другата голяма новина. Тоест, това е голямата новина, извинявам се. Така. Ако се абонирате за мене в YouTube, ще ви дам по един стак диаманти в този сървър. IP-то ще бъде в описанието. По един стак, тъй като ние сме богати, гледайте какво става тук. Съсета ми, това е тъпо. Ето е. Така. И така отиваме си вземем храна. Не, много бе. Сега. Искам да ги разведова. Да. Това именно ще покажа, значи. Тук на едно много тъпо място. Това е моят холм. Вижте какво имаме тук изобщо. Ние сме някакви прота, лайка про. Така, ето. Така, тук един не направи евент, малък. Така. Сега без се лигави, отивам да разгледаме на... Отивам да разгледам на Гек холма, първо да претърпя. Абе, само ще покажа на хората, е. Тук е моят почти. Тук той се награби най-много от всички, така... Да си чопнем ли нещо от тук? Добре. Е, тук прази честове. Само така, в оная къща, дето ви показах, живеехме аз и Стосто. Сега, другото, което ще ви кажа, е тук за следващия епизод, може би, сме направили ресторант, искаме да се направим да ядем златни ябълки. И така, коментирайте, оценяйте, абонирайте се, много ви хареса тази сделка и след малко ще се върнем. Айде, вие бяхме моите сенчици, даркчета. Довиждане.